принцип идеята да се намери инвеститор, който да изгради така наречения океанариум е добре. Тя би действително едно добро инвестиционно намерение, което да се реализира, би довело до сериозно раздвижване на града като инвестиции, като работни места и като туристически център. Само че в случая на нас не се струва от групата на БСП, че не успяхме да намерим стратегически инвеститор, сериозен инвеститор. Всъщност имаме един единствен инвеститор, според нас, с твърде спорен опит точно в това начинание, който е с опит в строителството от Русия, който всъщност и задвижи процедурата през месец октомври със своето заявление сега. Той беше единственият участник в конкурса. Състезание нямаше други предложения, други инвестиционни намерения. Те нямат опит с експлоатацията. За нас е важно за този срок от 35 години не само кой ще изгради океанариума, но и как и при какви условия ще го използва. Никъде в договора не са фиксирани цените на достъп на гражданите до атракциите, предлагани в океанариума. Утре, ако се изгради там един 5-звезден хотел и се сложи една такса от 100 лева за достъп до услугите, до водните развлечения, кой от бургазистите ще може да си го позволи? В този контекст бяха възраженията ни. На практика се предвижда изграждането на голям луксозен 5-звезден хотел с спа-център и покрай него и със съответните басейни, които, забележете, са само в една сграда. Делфинариума и океанариума са в една сграда. Тоест, как да ви кажа, покрай копчето ще има и балтона. Това бяха възраженията ни, в смисъл, че като сериозни бургази, като сериозни граждани и стопани на града, искахме да има повече разум и повече гаранции за бургаски интерес, защото договор е за 35 години. Да. Това, че ще ни оставят една сграда амортизирана след 35 години, не е достатъчно основание да вярваме в тяхната добросъвестност. Трябва да имаме сериозен договор с сериозни гаранции за общината. Един друг пример. Бих попитал кмета какво се случва с простото публично-частно партньорство за басейна в комплекс Славейков. Договорът с правото на строеж на Федерацията по борба е учреден и е сключен вече преди 8 месеца, а там строителство в комплекса Славейков на нова спортна зала с атракционен център не е започнало. Там няма